Allez, télé. Allez, on fait. Allez. Hop, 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 hop. Il garde. Bravo, c'è. Allez, télé. Concentrato. Allez. Yossa! Bravo, Teddy! Adesso, aia!
Хубаво, хубаво, играеш. Сега играеш, сега играеш. Айде. Първия сервис, нали той? Топката отиваше към масата, така че тая топка се приигра.
Браво, момче! Браво, момче! Браво! Айде, Кери!